Госпожо Терзийска, днес за пореден път ще представите една от новите си книги, детски книжки пред видинските мълчугани. Как се казва тя? Най-новата приказка в стихове се нарича Явор и еднорогът и излезе буквално преди 2-3 дена от печат. Много се радвам, че точно тук във Видинската библиотека е нейният дебют с моите верни читатели. Иначе тя пак е част от моя проект на издателство Мирфея, издаване на детски книги, който спечели финансиране по оперативна програма Развитие на човешките ресурси. Приключения с поука, разказва се за едно момче Явор, което така след чиракуване при един майстор златар, с помощта на своите умения успява да преодолее най-различни препятствия, да спечели благоволението на таинствените създания Хрик и Брик и дори да стане приятел с един еднорог и накрая да се влюби в принцеса. Така за децата смятаме любопитно, защото в стихове езикът е по-лесен, по-мелодичен и винаги има поука накрая, която да ни води така по светлия път на ежедневието. Интересно е за нашите зрители каква всъщност е поуката. Ами поуката е, че трябва да пазим добрите съвети, които някой ни е дал през живота, защото в моменти на трудности те могат да ни запазят силни и така свободни и със смелост да търсим съдбата си по най-добрия начин. Явор и еднорогът е част от проекта на Мирфея издаване на детски книги. Проектът се осъществява с финансовата подкрепа на оперативна програма Развитие на човешките ресурси, която е съфинансирана от Европейският социален фонд. За нашите зрители Милена Терзийска сподели още, че след месец планува да издаде и 6-та си детска книжка, в която освен поуки за мълчуганите, ще има и представяне на различни моменти от нашата история. Всъщност е 5-та книжка, която вие издавате. Планувате ли и 6-та? Да, по този проект, който споменах, само след около месец и половина ще излезе 6-та такава. Тя ще е с гатанки и ще открехна само, че е свързана и с българската история, но като и дойде времето, отново в библиотеката ще се радвам да я представя. Видинските мълчугани се насладиха на най-новата книжка Явор и еднорогът и с огромен интерес очакваха поуката от разказаната приказка. От Явор, нашия герой, златарят бил доволен. Живеел той в дома си свой живот богат, похолен. Изминали летата 3, златарят го изучил, кръвта му почнала да ври, от нежи той се мъчил. Накрая нашия герой решил да попътува, приготвил си багажа той и взел да се забогува.